Салам. За сега наили ще припадна. Вижте, много съм гладна. Опа! Стъпиш на жената. Къде са луджите ви? Хора, ето този почна да пее на жената. Ето там за нейното изпражение и за нейния комплимент. Това беше най-добрият комплимент. Ето го Гошко, ето го Гошка, ето го Петрухан, ето го... Моля? Не на тебе, ето го Гейчо. И да... Кой си ма? Аз не съм никакъв, аз не съществувам. Аз не съществувам от този живот, бе. Аз съм дух, аз съм духче. Ето го Петрухан, какво правиш, бе, Петрухан? Обичам Петрухан. Той каза, че се обича сам. Здравейте хора и чао хора, това беше от нашите.